Приятели, искам да ви дам пояснение за това вълшебно пътуване, което направихме до манастирите в Метеора и древният български град Воден, Едеса, любим на цар Самуил, но днес гръцки, с невероятно мощната си река и водопад на другия край на града, през който тя минава. Метеора, сте чували или някои са ходили, е място, където около 70 мощни скални кули или масиви, високи до 300 метра, създават едно невероятно по красотата си, по първичността си и по мощната си енергетика място. Метеора, значи, е като значението на думата, етимологично е между земята и небето. И действително, тези структури са над земята, политнали към небето и всъщност го докосват. Счита се, че това са седименти, са отаечни структури от дълбокото древно езеро Лариско, и когато се пренагъват земните недра, фактически когато Олимп се издига като планина, тук пренагъването води до изтичане на водите от това място и всъщност остават здравите структури на това, което преди е било дълбокото дъно на този воден басейн. И когато се изкачвате, отдалеч те изглеждат изключително масивни, като гранитни структури, но отблизко се вижда как са струпани, вградени през милионите години, камъни, по-големи пясъчни структури, изключително здрави. Енергетиката на това място е невероятна и преди около 300 години започва заселването с манастири на върховете на тези структури. И след Атонският полуостров, най-свещеното място на православните християни, тук се създава нещо като втора монашеска република и манастирите при тези мощни структури, които на върха си имат плоски, как да кажа, равнини от порядъка на няколко стотин квадратни метра, се издига 24 манастира. Като достъпа до тях е бил изключително труден и обикновено с въжета в мрежести, как да кажа, асансьори са издигани монасите и слизали, или пък нужните им продукти, храна и други предмети са се издигали. Днес са останали общо 7 манастира, които интересно, но нищо в природата не е случайно, до някъде кореспондират на 7-те човешки енергийни центъра, чакрите. От тези 7 манастира 2 не приемат посетители, са останали 5, които вече имат и пътища, и пътеки до тях, и фактически един от тези 5 манастира само е женски. Изключително е въздействието на тези монашески светини, защото имате много цветя, малки градинки, колкото и да е високо. Широки площадки, от които цялата красота на метеорските огромни скални масиви и селището под нея се вижда. И всеки манастир има сърце, свето място, храм. Около него се има и музей с различни древни църковни предмети, дрехи, светини. И практически
Излъчването на това място, духовното, човешкото и на самата скална структура е изключително мощно и в това общуване започва едно синхронизиране, съчетаване на човешките енергии с енергията на мястото и на манастирите и започва един процес на лекуване или хармонизиране на човек. Специално аз още на следващия ден ставите ми с лека болка дадоха знак, че започва тяхното хармонизиране. Основното въздействие е върху сърцето и съдовете, върху мозъка, върху ставно-мускулните връзки, също върху общата енергетика и общата духовност на човека. Това неочаквано, но съвсем мощно и явно въздействие, освен красотата на мястото, освен свещеното излъчване на манастирите, които са като птици литнали над земята, но все пак опирайки се здраво на нея, на тези висини, следващия ден продължи с град Едеса, Воден, който практически в Междусъюзническата война само един ден не изпреварва градската армия, за да си го завземе окончателно след всичките несправедливи за България разделения на нашата земя, около която сега е днешна България. И практически той си остава гръцки град. Мощната река, която минава, има името Вода и е с такава сила, с такава енергетика, с такава красота, че просто само остава да я гледате и да попивате красотата и силата й. Минавайки през града, реката на другия край на града, понеже той е издигнат доста високо над равнината долу, пада в мощен, красив, изключително красив и с шума си, с вида си, с силата си водопад. Той е така направен, около него структурата, че има под водопада, от задната му страна, като един мост направен, до една малка пещера също, което е интересна, и може да гледате водопада и от външната му страна и да сте на 2-3 метра от него, зад него. Ако около час и половина стоите на това място и опитате да медитирате, просто се отпуснете, релаксирате, оставите звука и силата на тази вода да навлезат във вас, продължава този процес на лекуване и хармонизиране от метеора и манастирите, започнал предишния ден. Тук става мощно насищане с прана, дали ще я наречете и чи или ки, енергия природна, която просто ви насища всяка една клетка и цялото ви тяло. От друга страна, мощно изчистване на негативността, която имаме, и имате чувство, че водопада почва да тече във вас, а вие кръвта ви е излязла в тази водна маса мощна, която виждате пред вас, и просто еритроцитите ви, червените кръвни клетки, се къпят в този водопад, изчистват, насищат с чиста божествена енергия и светлина и се връщат във вас, докато в тялото ви тази мощна енергетика, като един вътрешен водопад, ви насища с сила, красота, смирение и хармония. Ако още не сте посетили тези две места, забележете си ги във вашите планове, защото те заслужават, а и тялото ви при всички случаи ще се зарадва. И физически, и естетически, и духовно. Благодаря ви и до следващи срещи!